Здравейте, Пламен Петков е и това е втората част на поредицата как да създадем сайт в Google сайтове. Миналия път, понеделник е, 28 2013. Миналия път стигнахме до там, че създадохме нашия сайт, използвайки чрез шаблон. Нека влезем отново в Google сайтове. Така. Да видим до къде сме стигнали. Нарекохме нашия сайт тест 5 петиции. Влизаме в него. И като администратори на сайта ни се показва тази лента, чрез която може да го коригираме. И автоматично, натискайки на молик, ще влизаме в режим коригиране. Така, това може да го стрием. Начална страница. Нека кръстим място на начална страница тест или тестова страница, просто за да сменим името. Така. Има няколко начина за създаване на бутони в Google сайт, но аз намирам този за най-подходящ, просто защото е най-лесен и най-удачен. Може да избираме как да изглеждат нашите бутони и нека да направим един. Да кажем, ще направим този сайт като лични бележки. Затова нека да направим първото. Слагаме една звездичка, просто за да се отличава. И ще го кръстим. Как го кръстим? Книги. След което, нека започнем с главна буква. След което това може да бъде редактирано, както в Word или в която и да е друга програма, с която сте работили. Това меню е доста познато, както съм казвал. Нека направим по-голям. И това, което имаме в момента е първи раздел книги. Нека изберем раздела книги и сега ще създадем бутон, като създадем връзка. Връзката е това нещо тук. След което Google ни отваря един прозорец, в който ние може да направим връзка към съответна друга страница. Виждаме, че сме в името на сайта, начална страница. Нека започнем от там. След което имаме следните опции. Тук. След което имаме следните опции. Страница в сайтове, интернет адрес, естествено може да използваме и друг интернет адрес, към който да ни препраща тази връзка и скрипт в Google Apps. Тук може да прекачиме апликация. В случая ние ще създадем нова страница и тук идва един малък трик, който е доста полезен. Поради това, че това ще е част от линка на вашия сайт, той не може да е на кирилица. Затова нека го напишем на латиница. Книги, веб страница. Тук може да изберем дали искаме веб страница, картотека, списък или други опции. В случая веб страница. Поставяме страница на първо място. Страница да се поставя под начална страница. Избираме това, защото искаме, идвайки на началната страница, кликвайки на това, да ни откара там. Създаване на страницата. Книги. В момента зарежда. Даваме ОК. И вече виждаме, че имаме тази връзка тук. Записваме промените. И нека да проверим. Вече имаме раздела книги, който излиза на латиница. За да го направим на кирилица, излиза на латиница, защото е част, която може да видим ето тук в линка. А Google не поддържа кирилица като адресен език. Нека да дадем редактиране и да го изпишем отново на кирилица. И да го запаметим. Ето сега виждаме в страничното меню как от началната страница може да използваме бутона, който създадохме. Или ако погледнем в картата на сайта, ще видим, че тестова страница, както кръстихме първата страница, и страницата книги е следващата от менюто отстрани, а също и като бутон.
В раздела от нашия сайт книги може да добавиме файлове от бутона Добави файлове. За целта съм подготвил няколко книги, които може да сложим от поредицата на Шерлок Холмс. Нека изберем всичките и да ги отворим. След което книгите автоматично ще се качат в Google Drive, за което ще говорим в някои от нашите следващи видеота, как то е свързано с Google сайтове и как може да запазим информацията си в него, така че променяйки информацията в Google Drive, дали би било от нашия компютър, таблет или мобилен телефон, тя да бъде автоматично променена в сайта, което е много удобно и много подредено. Така е последната книга да се качи. Нека да зареди. След което виждаме, че всичките книги са се качили. Отгоре всичките книги са се качили. Отгоре може да напишеме автора на книгите, например. Да напишем името на автора. Артър Конан Дойл. Може да закараме това в средата и нека запишем да видим как би изглеждало, ако се върнем отново в тестовата страница и кликнем на книги, там където започваме, ще видим името на автора и книгите, които може да свалим или в наш случай да изтрием като администратори на страницата. Нека да пробваме какво ще стане, ако натиснем да свалим едната книга и виждаме, че тя започва да се сваля. Това би могло да се случи от всички потребители на сайта. Разбира се, може в страницата книги да направим подстраница, която да носи името на автора и така тези, които искат да намерят точно този автор, ако направим списък от автори като подстраници, да кликнат направо на него и да намерят неговите книги, но в случая така е добре. Естествено, може да направим и нов бутон от началната страница, който да се казва музика, може би. Слизаме на долния ред. Веднъж. Аз слагам звездичка и пишем музика. Нека да го оголемим и този път да избереме цвят. Нека да е... Това може би е лилово, не мога да определя. Не. Нека да го направим зелено. Така, след което създаваме връзка, създаване на страница, също си идваме в тестова страница, за да зададем, че от тестовата страница, която е нашата начална страница, ще идва връзката музика. Създаване на нова страница. Както казах, трябва да е на латиница. Страница и от тук избираме страница да е под тестова страница. Създаване на страницата. Окей. След което вече имаме и следващата категория в нашия сайт. Музика. Както стане миналия път, трябва да редактираме името. Да направим на латиница. Така. Естествено, тук може да създадем различна жанра в музиката, като подпапки, по същия начин, по който създаваме подпапките на тестовата страница. Просто влизаме на създаване на нова страница, избираме да е подстраница на следващата. Нека да кръстим това, да сменим името на това страница на каталог, защото истината е, че това наистина започне да заприлича един каталог. Изпускаме на Л. Така. Нека да го запишем. Виждаме името тест 555, може би не е чак толкова подходящо, затова може да преименуваме. Като използваме менюто още, ще видим, че в него имаме допълнителни опции, от които може да сменим шаблона за страницата и други действия.
търсиме управление на сайта. Тук вече може да смениме името или да дадем да не се показва. Нека да е също каталог. Запазвам промените. Естествено тук може да се върнем. Както виждаме, Google ни дава 100 мегабайта безплатно място за съхранение на страницата. С времето, може би, ще разгледаме и допълнителните опции. Нека да добавиме и файлове в папката музика. Отново по същия начин, връщайки се един път нагоре. Аз имам тук една папка с музикални. Естествено Джастин Бибър. И даваме да се отвори. След което файловете ще бъдат прекачени. Файловете са малко по-големи и ще отнемат малко повече време. Затова ще се върнем след като се качат всички файлове. Не изчаках всички файлове да се качат, но мисля, че тези са достатъчно. Колкото се пробва. След което, естествено, модем редактиране и да напишем нещо или от оформление да избереме едно от различните оформления, които имаме. Нека изберем може би това и да напишем pop. Нека го направим на 24 в средата с синьо. Отгоре може да напишем текстове на различните песни, като например, или евентуално може да създадем линкове към песните отдолу. Ето, така изглежда. Ако се върнем отново в начална страница и влезем в музика, ще видим поп. Може да изтеглим песните, които имаме, да ги изтрием, защото сме администратори, или да добавим още файлове. Това е второто видео. Доста е кратко, но мисля, че покрихме някои от основните неща. Как се качват файлове. С тези си знания може да създадете един малък каталог като този, в който да споделяте вашите снимки, видео. До скоро!